приятели! Това е моята приятелка Йони. Здравейте, приятели! Днес ще скриваме фигурки. И ще вътре от мен е подарък. Има Харибо мече, висулко и пингвинче. Да. И за вечерно. Да. Хора, ще го скрия точно ето тук. Мястото се намира в Славейков. Тук до една площадка и до заведение. Това заведение. И има един магазин за рисунки. Това е моето място. Който го намери, за него си е. И да, приятели, пак се намира до площадката и до заведение. И тук някаква работилница. И да, който ги намери, на него си е. Чао!